ви приветствам с добре дошли за вашето посещение тук и да ви предложа една прекрасна, вълнуваща лекция от господин Янко Марков, който има много богат опит житейски, който има страхотно дар слово, който е бил бивш народен представител, който е един от малкото истински националисти, които са останали в България, и смятам, че с много голямо удоволствие ще чуете неговия разказ. Той е бил и летец, участвал е във Втората световна война, добър цигулар, и надявам се, че ще бъдете много доволни от неговото представяне и това, което ще чуете. Приятно слушане! Уважаеми, драги, млади съотечественици, сподвижници, симпатизанти на клуб Левски, както разбирам, и същевременно пламенни родолюбци с интерес към националното достоинство и бъдеще на Отечеството. Зато и съм при вас вече в своята 91-а годишнина, откакто съм дошъл на този свят. Животът ми е минал през много зигзаги, имало е подеми, имало е сривове, до последния момент. Това е живот. Който ви казва, че дълголетието е някакво щастие, кой знае какво, ви заблуждава. Целият живот е една непрекъсната раздяла. Но не искам да ви настройвам на негативна позиция и да ви внушавам мрачни мисли. Вие трябва да носите оптимизма на младостта, защото то е оръжието, с което ще срещате пречки, препятствия, злоба, омраза и преди всичко несправедливост. Най-напред няколко думи те няма да бъдат само няколко, за клуб Левски, на който съм също бил сторонник от най-ранно детство, защото съм бил съвременник на този период, в който Левски беше несъмнено най-добрият тим на България, основата на националния тим на България, времето, в което прочутната нападателна четворка Пешев, Панчев, Ангелов и Лозанов, който беше от Славия, беха доминантата на нашия отбор, който спечели 2 пъти Балканското първенство и Балканската купа. Това беха моменти на радост, които определиха моята симпатия, която запазих, разбира се, до края на живота си. В това отношение сигурно си давате сметка, че Левски като клуб принудително, дори да не желаят хората, той се явява не само име на един спортен клуб, не само тим, но той е кауза. Тимът, който носи името Левски, носи каузата на националното достоинство на страната. Затова най-напред честита на всички симпатизанти на клуб Левски за снощната победа, която беше преди всичко един великолепен матч, отговарящ напълно на съперничеството на двата тима, които този път запазиха в значителна степен коректност в състезанието и поднесоха на публиката една хубава вечер на футбола. За съжаление, помрачена пак от някои прояви, които ще се спра на тях пак, когато се спра въобще на ролята на публиката като един фактор, който представя страната ни пред световната общественост. Този, който троши джамове на автобуси или пейките на седалките на стадионите, този, който отива на бой
или дори да посяга на рефера. Този, който хули на чужди странни играчи и особено тези прояви, които за съжаление и в тима, и от сторонниците на Левски бяха зарегистрирани и дори доведени до наказателни санкции, международни наказателни санкции, трябва да си дава сметка, че той по този начин представя в лоша светлина лицето на Отечеството ни. Защо? Защо го прави? Аз се очудвам. Ако тези хора, които губят мача, могат да си позволят някакви такива лоши думи по адрес на рефер, по адрес на публика и прочее. Но защо трябва да го прави един тим от Левски, който, като Левски, който е преди всичко носи името на най-великият българин? Ами това просто всеки... Аз съм сигурен, че нито един от присъстващите, нито някога си е позволявал по такива прояви, но аз апелирам към вас и във ваше лице, аз още от сега апелирам да станете фактор в своята среда и на игрището, когато сте сред публиката, когато са мачовете на Левски, за да бъдете един възпиращ фактор на подобни прояви. Защо не се радвате, когато радостта, защо трябва да я изразявате в разрушение? Това е просто за мен непонятно. Или както беше, за което наказаха Тима, а това нещо се плаща, всичко се плаща, което е наказание, задето са си позволили някои хора да оскърбяват, струва ми се, един от чернокожите играчи на един от предишните тимове. И затова беше наказан Тима. Не Тима, публиката беше наказана да няма националния тим. Това беше с националния тим. И аз искам да ви кажа пак чисто човешко, че така, защото ще говоря на много неща, искам да споделя с вас, защото кой знае дали ще се срещнем пак. Какво значи, че е чернокож? Защо трябва да го мърси негър? Нали това? Защо той не е виновен, че е черен? Той се е родил, родителите му са. Човек не може да избира родителите си. И какво лошо има в това? Ами, че аз ще ви кажа, че аз съм се възхищавал, когато съм гледал представителите на тия африкански страни, които са най-бедните страни на света. Как слушат и пеят своите национални химни, когато им са падни вече да бъдат чествани на олимпиади, на международни, когато се изпълняват химните. И това е един човек, който утре, ако той получи примерно за добра проява, каквито също може да има, той ще бъде разпространител в своите. Там, в България, има публика, която оценява добрата игра, която аплодира хората, която не нарушава нормалното присъствие на публиката в това. Това е всеки един човек, който е публика на международен матч, представя България. Той е все едно атестиран да представя отечеството си в чужбина. Нека го разберат вашите другари, нека разберат, че много по-хубаво е да се постъпи добре, даже когато се губи. Да се даде даже аплаус, ако рефера заслужава. Имало е такива случаи и са правени в нашата страна и са представени в чужбина. Това печели симпатии. И заради това още на този стадий на моето слово ви обръщам внимание, бъдете сторонници, бъдете агитатори на стадионите, да има достойна за името Левски публика. Това е първото, което си бех намислил да споделя с вас. Второто, което е, то е какво в последствие стана с Тимът Левски. В втората половина на 30-те години, когато вече се очертаваше един назряващ
втори конфликт, голям, европейски и световен, дойде нова смяна младежка в състава на Левски и отново това беше и основата на националния тим. Това е времето, когато израснаха хора като Ласков, като Валяка, като Чори Петров, Ацето. Това бяха хората, които посрещнаха и катастрофата на 9 септември, когато България фактически се превърна в не само окупирана страна от Червената армия, но се превърна в обречена страна. Да бъде унищожена нацията като историческа индивидуалност и държавата като административна европейска единица. Това беше заповедано от Коминтерна, когато Червената армия беше окупира България и нашето отечество беше предадено на Московската болшевишка империя. По това време аз бех участник в войната. Държавата ни заповяда да водим война срещу Германия. Германците бяха наши учители, но аз на тази страна на нещата, аз съм държал беседа по този въпрос и струва ми се, че даже сега за 9 май, когато е годишнината от края на Втората световна война, под телевизия 7, чудно е, че точно оттам дойде човек и искаше като участник в войната и като човек, който може да каже нещата както ги вижда от позицията на аз съм член също и да в време бех и председател на Съюза на възпитаниците на военните на Негово Величество училище. Този човек, който ми направи интервюто, той прави и на още 2-3, единия почина преди това, няколко дни, ще бъде предавано по телевизия 7, ама кога точно той ще ми се обади сигурно, тъй като не знае точно как ще се стече програмата. По това време именно Левски се оказа, клубът Левски се оказа в една особена роля, непредвидена за един футболен отбор да играе тази роля. Преди всичко, като подчертавам, че Левски никога не е принадлежал към някаква институция. Локомотив, тогава не се казваше Локомотив преди 9 септември, а се казваше ЖСК. Беше също железничарски и се знаеше, че Министерство на железниците се излиза зад него. Войската имаше само препоръка. А който иска офицер или юнкер, възпитаник на военните училища, да участва в футбол и го преценят, че е подходящ. АС-23. АС-23 даже се наричаше офицерски клуб, защото това беше позволено да се членува в този клуб. И АС-23 не веднъж беше, не много често, но беше Сигис-Тогис, Блоко, Левски и Славия се редуваха на шампионското място в състезанията за купата на България. Царската купа се наричаше, защото беше подарена от цар Борис. И същевременно се провеждаха и тези всекогодишни за шампион на страната. По това време, казвам след 9 септември, обречената ни родина, в тази обречена наша родина, клубът Левски се оказа в едно особено състояние. Този човек, който беше един от най-богатите хора, Карадочев, това име може някой да го знае, неговата дъщеря беше станала след това в годините дори известна певица, естрадна певица. Но той, който беше един заможен търговец и производител на кожени изделия, той беше един от хората, които финансираха и даваха средства, за да може тимът да посрещат необходимите разходи. Тогава нямаше професионализъм в футболното и в спортно поле въобще. Но ако нямаше такива хора, които да подпомагат
парично, разбира се, не можеше да се върви напред. И една от причините за стабилитетът на Левски като футболен отбор и като въобще ведущ спортен тим беше тази, че имаше Карл Лъчев беше осъден на смърт и екзекутиран от Народния съд. Това беше, не само това. Изчезна вратарят Дермонски, който беше един от най-добрите европейски вратари. Той изчезна безследно. Всъщност убит от комунистите. Между другото, една от формите, по които можеше да се подпомага и тогава, и както и в последствие даже ставаше, когато ние се перчеше България, републиката България вече, комунистическата република, се перчеше, че няма професионализъм, ние сме любители. И се играеше, и се спортуваше като любители, те бяха професионално назначени хора, или на офицерски длъжности в ЦДНА, или в Спартак, който беше тимът на вътрешно министерство. По това време именно Левски стана символ на политическата, духовна и морална съпротива срещу всевластието на комунизма. Паметни ще останат годините 48, 49, 50, в които идваше до съперничество между двата тима. ЦДНА, така се наричаше тогава, Централен дом, молете се, клуб Централен дом, за да се махне името военен клуб, което се свързваше с времето на царство в България. ЦДНА и Левски съперниче. В 1949 година 3 пъти се игра финалния матч. Тогава нямаше това правило с дуспите. Ако свърши наравно и след и две продължения по 15 минути и след и дуспите решават. Нямаше такова нещо. Преиграва се след ден или два най-много. 3 пъти се преиграва. Аз бях тогава политически затворник в Централния затвор. И ние се затаедах по радиоуредбата на затвора, Централния тук, се предаваха тези мачове. Просто се затаедах все едно, че сме излезли и участваме в битката срещу настъплението на комунизма в страната. Ще остане паметно това време. И когато вече на третата, с действието на рефера, разбира се, загуби Левски и падна. И така беше и на следващата година, когато имаше едно особено положение на една несъществуваща дуспа, която приведе публиката на стадиона. Тогава беше този стадион Юнак, повърно се казваше, нямаше го големия нашия стадион. В истинска екзалтация неспирна. И Бошков, който беше младият център нападател по това, безспорно един извънредно талантлив и просто надарен футболист, стоеше пред топката и не се решаваше да бие дуспата. Реве целият стадион. Бесно реве. И аз си казах, този човек как не може Господ да му внуши да вземе. Той знае, че несъществуваща дуспа е свирена. Защото такава реакция никога на стадиона не беше имал. Той щеше да стане национален герой, ако беше демонстративно ритнал на страна. Дори аз съм го в една моя нещо като сценарий съм писал на времето, дадох подобно нещо вече като така словесно творчество. И би дуспата, разбира се, вкара гола и спечели партия. Но от тая година започна съсипването на клуба по други начини. Преди всичко предадоха го към вътрешно министерство. Никаква нужда нямаше да бъде на вътрешно министерство и му дадоха името Левски Спартак. Левски Спартак. Опитаха септември, разместваха играчите. Какво ли не? За публиката, за хората на България, които бяха на национални позиции, той си остана Левски и той стана символ, както ви казах и подчертавам това да го запомните, символ на съпротивата, на духовната, материална и
радикална съпротива срещу настъплението на Московската империя на злото. С тези няколко думи за дима и с анотацията за вашата роля като публика и вашата роля като хора на бъдещето на България, аз приключвам тази историческа част на моята беседа и ако имате някои въпроси с едно малко прекъсване си позволявам, евентуално ако нещо от моето изложение не е достатъчно изяснено или нещо искате допълнително да чуете, имате думата. Помислете, ако имате. Аз ще си позволя малко. Нали ми е разрешено и на малко. Сега виждам, че мисля, че това може ли накрая на беседата ми също да зададете въпроси по тази част на моето изложение. Сега се спирам на проблема национализъм. Един въпрос има там, младежа иска да пита. Има въпроси. Моля? Има въпроси. Да, кой? Моля? Господин Марков, аз искам само ако е възможно да ви помоля, да ни разкажете малко повече за същината на българските национални легиони и конкретно това как вие попаднахте в легионите, когато бяхте младеж. Именно, аз влизам, това е вече, но не само на въпрос, защото до сега аз говорих за Тимът Левски и вече проблемите свързани с публиката, ролята на публиката, ролята на хората, които са поддръжници, с оглед ви да бъдете наистина един фактор, за да бъде публиката на Левски пример за достойно присъствие на международните, особено съперничества, когато се развихря един често пъти малко отиващ към ненужна екзалтация, стихиен такъв изблик на страсти. Сега аз се спирам на втората част на моята беседа, това е именно за национализма. Мога да кажа преди всичко, че аз принадлежа към поколението, което дойде на бял свят по време и непосредствено в първите години след катастрофалното завършване на Първата световна война за Отечеството. Казвам катастрофална. Това беше край на усилията за този част от века, миналия век, усилията на нашата страна със силата на оръжието да постигне завършек на възрожденския идеал, национално-освободителния и обединителен идеал на нашето възраждане, който може да се изрази с една кратка формула. Единен народ в единна държава. Това завърши катастрофално. Между прочим, още сега ви припомням, които не знаят, пък да го научат, че ние бяхме предупредени не от друг, а от най-мъдрия държавник на 19 век, не на 20-я. Княз Бисмарк, германския обединител и дългогодишен канцлер на Германия. Ние бяхме предупредени, че опитът да постигнем националния идеал под модела на източна Румелия, т.е. на съединението от 75-та година на 19 век, ще завърши с катастрофа за България. Заобиколени сте, каза княз Бисмарк на министър-председателя още. Бисмарк вече не беше новият германски император Вилхелм II, не търпеше съперничество в неговото всевластие, също такова, но не съвсем зряло, и го отстрани
Обаче Стамболов беше министър-председател и на една инцидентна среща в Виена той иска аудиенция и в тази аудиенция, това наскоро се печаташе в нашите вестници, които държат да представят нещата както трябва. И беше предупреден. Ще завърши с катастрофа. Няма. Заобиколени сте от алчни и завистливи съседи, ще се сдушат всичките и ще ви разкъсат. Това беше. И тогава Бисмарк му задава въпроса. Тогава как бихте посъветвали да постъпим? Ние не можем да се откажем на така разпокъсана нашия народ. Ма вие сте го намерили решението, казва вие. Имате читалищата, имате църквата, имате всичките тези културни институции. Вие ще станете духовният етнос на тая империя и тя самата ще ви предаде всевластието, когато узрее този момент. Ние обаче, нашите и то русофилите се нагърбиха с задачата, с оръжието, Балканската война, за която сега 100 години се чества. Аз изнесох една беседа много силна, в която грешки, пропуски и последици от Балканските войни. Никой не е по този начин представил нещата. Не само с фойерверки за победите, за това, че нашия народ наистина отиде с една освободителна мисия, а фактически се оказа, че вече е в плен на руско-сръбския заговор, за да бъде съюзник в една бъдеща война срещу Австро-Унгария, която Русия се готвеше при европейски конфликт да води. Но тя е също така една друга тема. Аз само подчертавам, че тази катастрофа, тя можеше да бъде избегната, нашето отечество да изчака развитието на европейското съперничество. Аз го казах тогава още във въведението на тази беседа, за която споменах и която се изнесе пак в читалище Славянска беседа. Казах, Европа беше полудяла от воинстващ порив на съперничество. Никакви особени проблеми не разделяха европейските народи. И въпреки това предизвикаха една кръвопролитна, най-кръвопролитната до този момент война, в която нашата страна вече беше предопределена да отиде с централните сили, защото на среща с съюзниците беха нашите съюзници-разбойници, които ограбиха страната ни, а Румъния заграби и без да гръмне пушка, защото нямаше пушки вече срещу нея. Единствените противници на румънската армия бяха кокошките и така беше наречена. Кокошата армия, тъй като тя изтребиха кокошите, защото знае се, че тя е много хубава войнишка супа става от кокошен човек. Така или иначе, тези последици, ние, нашето поколение, което аз съм 22-ри набор, аз говоря също за 21-ти, 20-ти, 19-ти, 18-ти, също 23-ти, 24-ти, 25-ти. Това десетилетие младежта беше прие едно унижено, ограбено, бедстващо отечество, където са развихри настъплението на Коминтерна, на тази адска формация, която се стремеше да постави под гнет такъв именно на диктатура на пролетарията. Той не е на никакъв пролетариат, самия пролетарият е роб при комунизма, но която диктатура се стремеше да тури ръка върху целия свят. И една от първите набелязани жертви беше нашето победено, ограбено и в клещите на репарации, на контрибуции, на всевъзможни беди, защото преди всичко няколко стотин хиляди хора беха дошли в България, за които на страна от дълговите, които трябваше да плащат по силата на Ньойския договор в страната ни, наред с това трябваше да поеме
що годи да даде живот и малко радост на тези стотици хиляди, които надойдоха от останалите по чуждо робство, по-тежко от турското, гръцкото, румънско и сръбско иго. И с този заем, с това аз, като сега си спомням по пътя към нашото лози от моя роден град Плевен, как никнаха къщичките край рекичката, където получаваха по 1-2 декара край рекичката, и къщи, които те не можеха с тия средства, които се отпущаха на бежанците, не можеха да долу някоя стайчка си правиха и след той. Тези хора след той станаха там е сега един от хубавите квартали на Плевен, но това е също друга тема. Аз само искам да подчертая в каква обстановка потече нашето детство. Защото отрицанието и силите на разложението добиха особена активност на базата на тази нещастна съдба, която беше отредена с Ньойския договор и с цялата система на Версайската, тъй наречени мирни договори, която беше нашата страна поставена под едно унизително и страдащо състояние. В тази именно обстановка, точно сред младежта, значи малко батювците поеха това нещо, младежта на България в средата на периода между двете войни сдигна трибагреника на Отечеството, хулен, оскърбяван, иронизиран и плют трибагреник на Отечеството, под което проливаха кръвта си нашите бащи и разказваха за тези войни, които беше водила държавата ни, и го сложиха не само на реверите на своите ученически куртки, но и в сърцата си. Това беше без да има нужда да се полага клетва. Това беше клетвата, която млада България даде да постигне онова, което нашите родители не успеха да постигнат. Младежта на България създаде своя организация, която първоначално беше като част от една обща такава родна защита, създадена от запасни генерали, но на базата на конфликта, неизбежния конфликт между бащи и деца, младежта не искаше да се подчинява много на генералските команди, макар и запасни генерали, а генералите беха свикнали да командват и са отдели, и от младежки легиони към родна защита беше формиран 30-та година на миналото столетие, беше формиран Съюза на младежките национални легиони. Този съюз беше чисто българска рожба. Аз не ви карам да ставате легионери сега, да не изтълкувате моите думи погрешно. Не, това е нужно. Не може да бъдат. Не може програмата на легиона да бъде сега. Това беше програма на оскърбеното отечество, което търсеше реабилитация да постигне. Но там няма омраза към други. Там няма антисемитизъм, както имаше после в ратническата. Там няма, точно там бликаше духът на възрожденския национализъм, който не почива на омраза към другите хора, към другите. И който великолепно е изразен именно от апостола на свободата, чието име носи като емблема, като символ и Тимът Левски с думите: в българско и българина, и турчина, и гръкът, и евреина, и арменица, всички ще бъдат равни, ако предпознават нашия закон. Тая втората част, първата част, я цитираха и комунистите. Но втората част, ако припознават нашия закон, я елиминираха, все едно, че не е казал апостола, а тя е
много важна. То знаеше, това значеше, че тези хора ще си дават сметка, че живеят в българска държава и че традициите на нашия народ, а тези традиции са традиции преди всичко на толерантност. Това е българския национализъм и нацията българска не е създадена от Френската революция или последващите събития, за разлика от европейските народи, които наистина тогава израстваха като нация. Това е първата нация след Елада, ако сметаме, че Гърция е приета на стара Елада. Първата нация, която съществува. И съществува, забележете как я създава хан Аспарух. Като една конфедерация от прабългарите с 7 славянски племена. Първата конфедерация на Европа. Това трябва да изпитва национална гордост. Всеко българско дете още да го научава, че е така. Нещо повече. Вижте как е по-нататъчната история. Само един-два момента. Просто не мога да не ги споделя веднага, когато засегам това, което сега като че ли всички са под знака на един национален нихилизъм и веднага прекъсвайки си хода на мислите, за да не пропуснат да ми го кажа. България в момента се обяви, че няма външни врагове и зато и ликвидираха войската. Това трябваше да направят. Съвършено ненужно ликвидираха войска. Ние нямаме войска сега. Ние имаме международни военно-полицейски сили. Да не се лъжим. Няма институция, която дава национално възпитание. Няма национална гвардия, каквато има в Америка, в Швейцария. В Австрия сега държаха референдум, за да възстановят военна задълженост на девойки и на младежи. Ние ликвидирахме това нещо. Но това, което искаха, ние имаме един по-страшен враг от всички възможни външни врагове. Това е националният нихилизъм, отрицанието на нацията. Това застрашава бъдещето. Вашето бъдеще, деца. Вашето бъдеще, съзнари. И срещу срещу този враг трябва да водите битка. Не с унищожението. Не с унищожението, с прозрението, с опознанието на нещата. И затова ви привеждам тези исторически моменти. Забележете как тече военната история. Забележете как тече злото в европейската история. Как постъпва победителката Византия, когато покорява Самуиловата българска държава. 15 000 ослепени хора. Такова чудо няма в световната история. Няма, в България има един единствен ослепен човек. Това е синът на княз Борис, неправилно обявен за светец. Никакъв светец не е княз Борис. Това е човекът, който прави първият геноцид, като изтребва включително пеленачетата на всичките боляли зад. Не зато, че искат да върнат езичеството, а зато, че искат да скъсат с Византия и да насочат България към Централната Сирия и към Рим. Това е истината и тя е в друга книга на другия, моя брат, покойник вече, професор на Швейцарския университет, който отпечата и никой не се заинтересува от държавните институции. Дадохме ги по десетки на тези институции. Българският народ, Македония, Европа. Вижте как е в България. В България възниква не като ерес, както е обявена. Богомилството. Това е противодействие на византийското иго. Тя се създава, може би е създадено богомилството и Богомил не е никой друг, освен най-малкия син на цар Симеон, който изчезва за 20 години, а след 20 години изведнъж се появява Богомил. Но това е също друга теза. Но аз искам да бъда толерантността на нашия, залегнала в ценностната система на нашия народ. Това е национализма, създаден в тази нация, която устоя, защото за пръв път на тази земя, тази наша благословена и прокълната едновременно страна, държава и земя, на тази земя се получи една държава, в която
хората от съседните части на полуострова се сливаха и я сметаха за своя държава. То се дължи не само за език. Това е източният дел на южнославянските езици. Източният дел. Анти. Това са антите. И те са всички говорят един и същи език. И в тая държава всеки един във връзка с традицията на конните народи на евразийската степ, от Тургарската пуста до Тихия океан, ако припознават закона на конния народ, са равноправни. Това нещо го няма в другите народи. И зато и богомилството, вижте, да, презвитер Козма пише срещу богомилите, но той пише срещу свещениците и свещослужителите, които са вече на официалната църква и които повечето са още византийци, пише срещу тях и срещу тях пише. Но в България няма еретик на клада. Не само на клада. В затвор няма. Единствен събор се прави срещу богомилите и то при най-пагубния български цар Борил, заговорника, който прави заговора за убийството на цар Калоян. При Борил става. И главата на българската църква не отива на този събор. И пак на събора няма нито един. Какво става по това време в европейските държави? Аз само две имена ще кажа, но те са достатъчно видни. Ян Хус отива на кладата, националният герой на чешкия народ. Нема чешка нация без Ян Хус. На кладата свършва живота си. И бабичката там ходи, носи съчки да слага тогава той отгоре от кладата каза тази сентенция, която никой може би не си спомня, че е на Ян Хус. О, санкта семплицитас! О, свещена простота! Това е бабичката, която слага съчки да може да си подпали, да изгори Ян Хус. Джордано Бруно, едно от светилата на европейската възрожденска мисъл, Джордано Бруно трябваше да чака 400 години, за да може папа Йоан Павел II да отхвърли присъдата, която му е дадена и загина на кладата. Няма на клади. В България клади няма. Няма и за вещици клади. Няма такова нещо. Нашият народ е толерантен народ. Не случайно след освобождението, или да кажем, то не е истинско освобождение, след възстановяването на българската държава в 1978 година, България става убежище на арменския народ, който търпи насилието на Турската империя в тази част на земята. Защото нещастието на арменския народ, който е една от най-старите цивилизации на земята, е да бъде винаги един малък народ между велики сили в менгимито на великите сили на север и на юг. Персия, Византия от една страна, от друга страна туранските народи, нашествениците и тъй нататък. Убежище на Армения. Не само на Армения. След кървавата революция 17-18 година, 19-та на Русия, България стана убежище на хората от Русия, които намериха тук, в нашето отечество, намериха приют и бъдеще. Двама от най-добрите ми учители по латински и по руски език бяха емигранти, велоемигранти, тъй наречени. И не само това. Отношението към еврейския народ в съюзници на Германия и въпреки това не дадохме от нашите съграждани на Латина. И успяваме да защитим не само поради такта, който притежаваше и дипломатическото умение на цар Борис III, което трябва да се признае с поклон за това, което той направи. Но зато и защото духът на нашия народ не го търпи.
И не само това. И мога да ви кажа този факт, който сега почна вече да го признава. Знаете ли един от хората, който до сега му се премълчаваше името и който съдейства за това, за спасяването на българските граждани евреи? Кой? Това е последният водач на българските национални легиони, генерал Жеков. Към него се отнасят тези хора от Кюстендил, които взимат при сърце и почват агитацията, за да бъдат спасени нашите съграждани. И отиват при генерал Жеков. А генерал Жеков е в този момент водач, след убийството на генерал Луков, е водач на забранената все още по кой знае защо, знам защо, но да не се говоря лоши работи, генерал Жеков е на българските национални легиони. И той не скрива. Много ми е неловко. Аз имам среща сега с Бекерле, но съвсем друг въпрос ще да поставя. Няма да се откажа да съдейства. И не се отказва. И съдейства за това. Сега го признавам. А тези посойници, които съскат горе от Хага и от не знам къде, те изкарват, че легионерите са антисемити, че са не знам какво си. Нека хулят. Нека хулят. Не се срамувайте да кажете. Вие няма нужда да ставате легион. Аз пак ви казвам. Национализмът е преди всичко воля за принадлежност към общността. Когато това и зато и трагедията на нашия народ е, че в комунизма уби от 3 поколения волята за принадлежност, защото идеята за свободата се свързваше с вън от родината. Така се роди националната имиграция. Утре имам една беседа също във военния клуб. Обявена е вечер на имиграцията и аз там ще разкажа за съдбата на някои от имигрантите и особено от тия хора от въздушните войски, за които ще спомена. Сега аз ще помоля някой от вас и според мене този младеж, който ме покани да дойда тук, да вместо да говоря много на широко и надълго, от моята книга моля да прочете. Това е завършекът на моята книга, която е под заглавие "Свидетелствам под клетва" и в която обявявам национализма и специално българския национализъм за безсмъртен. Моля. Национализмът като воля за принадлежност към общността, като обич към своето и воля за действие, за свобода, независимост и благополучие на общността, нацията. Няма нужда от култивиране на омраза към врага и воля за унищожението. Нито на външните врагове, нито на идейно различните, другояче мислещи и действащи хора. Национализмът значи дълг към всеки, грижа за всички, помощ за нуждаещите се и преди всичко укрепване на гражданското самочувствие, величие на гражданството на националната държава в материално, морално и духовно творческо отношение. Това бе позицията на възрожденския освободителен национализъм в борбата за свобода и обединение на българския народ. Това бе и позицията на легионерството в периода между двете войни, след като усилията да се постигне възрожденския идеал, чрез въоръжената мощ на нацията завършиха катастрофално. Това бе позицията на легионерството и след 9-септемврийската катастрофа и в последвалите десетилетия на комунистически гнет. Тя бе отстоявана със слово и с достойно гражданско и човешко битие, всякога и навсякъде, зад решетките на затворите, в концлагерите за каторжен труд, сред хората вече на свобода, в заводите, изкупите, митните галерии, а при повече благосклонност на съдбата и на по-високо обществено ниво. Национализмът е безсмъртен. Той е естествено чувство у всяко разумно същество, обречено от еволюцията в природата да живее в многочислена общност. Той е залог и катализатор за продължение на тази еволюция. Национализмът е обич към своето, а не омраза към различното. В зората на информационната епоха той ще продължи да бъде фактор за развой и възход, какъвто е бил въпреки конфликтите между човешките общности в предшествалата и индустриална епоха. Краят на този процес ще бъде възкръсналата за свободно, материално и духовно развитие общо човешка цивилизация.
Пожелавам на идващите след нас да преведат отечеството ни по този път с по-малко жертви. Това е, драги млади приятели, аз ще ви припомня как постъпиха двама възрастни националисти на двете вековно съперничещи и може би най-допринесли за европейската християнска цивилизация хора, народи, техните водачи след края на Втората световна война. Думата е за генерал Дьогол, който водеше съпротивата на Франция, националната съпротива, не комунистическата, на Франция, който беше за немалко време министър-председател и председател на републиката. И това беше Конрад Аденауер от победена Германия, също начало на държавата в този период. Тези хора си подадоха ръка като националисти с волята. Стига сме проливали кръвта на нашата младеж. Нека осигурим на нашите народи в техно лице и на цяла Европа един траен дълъг мир. Това е национализма. Това е, което трябва да запази Европа. И заради това онези, които раздухват и величаят тъй наречения европеизъм и това сливане на народите всички в една такава обща европейска гражданска позиция и принадлежност, това е една заблуда. Точно тук трябва да отидат усилията на истинските националисти и аз веднага ще заявя за тия, които сега се перчат за националисти, да знаете, че това са и дори и наричат така и им правят пропаганда за това. Не са никакви националисти, те са агенти на московския агресивен сега вече не комунизъм, но империализъм, който е възроден напълно. Духът между Германия и Франция постигнат. Никога няма да воюват повече. Няма да воюват. Защото вече това е заложено европеизмът, запазвайки самобитността и ролята на Франция и на Германия в тази обща европейска, да я нарича условно конфедеративна общност на Европейския съюз, бъдещето ще бъде толкова по-щастливо, колкото по-бъдат насърчени отделните национални общности. Няма друго място на планетата, където на толкова малка територия да са възникнали толкова много различни народности със свой облик, със своя ценностна система, със свои традиции. Погледнете, особено Балканите в това отношение, но погледнете цяла Европа, как се държи и как днеска в наши дни, днеска възникват нови държави и нови. Чехия се разпадна, не устоя, въпреки че никога не е имало съперничество и война между чешкия и словашкия народ. Югославия се разпадна. Не може да бъде повече. Сърбия остана там, където стартира в 12-та година разбойнически срещу България. Ами на какво се обърна също империята на злото, както е наречен президента на Съединените щати, много сполучливо, Рейган, който опозда в края на краща настъплението и принуди да минат към друга форма на съществуване. И тя се разпада. Онова, което Русия беше в течение на векове присъединила от Азия, то се разпадна сега. Отделно Белорусия, отделно Украйна, отделно Кавказските републики, отделно Мохамеданските републики в Средна Азия. Това нещо какво остава? Европейската част и Сибир. В това отношение съзнавайте и се гответе да отстоявате самобитността на нашата
култура, на нашата ценностна система като нация, която е система на толерантност към другите, на зачитане на другите, на един граждански морал, който въздържа хората от насилията на властта и в течение на векове, който доста толерантно се отнасял даже към хората, които са били вредители на своята страна. И в това отношение също нашата държава, нашата нация е за пример към другите народи. Аз ще ви кажа даже като един куриоз, когато моя брат пише тази своята книга, изведнъж в Швейцария, където той е професор, вижда някакъв в пресата се явява, че един френски учен ще изнася беседа за малцинствата в Европа. И отива в Женева, където, защото той беше професор в Фрибургския университет, отива в Женева, където професор Гиеро изнася и говори за балканските проблеми с познание, което стои класи на това, което сегашните и предшестващи български държавници даже и го попитват. След това отива, представя му се, че той е българин, и го пита: как ви познавате толкова добре обстановката на Балканите? Никога не сте били, както разбирам от биографичните данни, в България, в тази. И знаете ли какво отговаря? Вие, господин професор Марков, вие знаете ли откъде съм? Аз не зная, казвате. Аз съм от южната част на Франция, до Пиринеите, към границата на Пиринеите. Тя се нарича Аквитания. Може би не знаете, че така някога се напротив, и веднага брат му казва няколко изречения от Дебело Галико на Цезар, където говори точно за войната срещу Верцингеторис, Рим, срещу въстанието на аквитаните. Те са потомците на аквитаните, са катарите. Те са богомилите. Je suis богомил. Аз съм богомил, господин Марков, казва френския професор. Вие виждате колко е била силата. Те са горени, на клади са били. Катарите и албигойците са били горени на клади, като еретици, защото са пренасили критичния дух на християнство. И са съдействали за това, че християнската религия е единствена от еднобожните религии на земното кълбо, в която е преодолян настъпателният момент. Никъде по земята вече не отиват мисионери, които или пък с огън и меч да налагат нашата религия християнска. Христовото учение, това е Божието Слово. Това е Словото на Сина Божий, и това трябва да бъде любовта. В основата стои любовта. Няма да можем да обичаме враговете си, но можем да бъдем толерантни за враговете, и това го каза руският патриарх в словото си, когато обясняваше, след като рухна вече железната завеса и след като почнаха процесите на промената. С това ще довърша. Той каза нещо, което аз го приех като истинско откровение. Той обясни смисъла на Христовата формула: обичайте враговете си. И знаете ли как го мотивира? Омразата, казва, е ненаситна. Тя няма граници. Обичта и толерантността е нещо, това е доброто, то прави човека щастлив. И тези хора, които ви мразят, вашите врагове, които ви мъчат, те са нещастни, те не могат да изпитат удоволствието, радостта от това да са добри. Това, ако го поемете в ценностната си система, млади българи, за напред, вие ще бъдете апостоли не само на българската национална кауза,
не само на християнското учение за доброта, за да помагаш на ближния си, да обичаш ближния си, но да бъдеш толерантен и към враговете си, защото те са нещастни, за той, че вразят, за той, защото те са прокълнати. Те никога няма да бъдат щастливи. Пожелавам на всички вас да бъдете целия си живот щастливи, с доброто, което вършите, с обичта към Отечеството и с волята да противодействате на злото, с силата на словото, на убеждението, на добротата. Извинявам се, просто искам само още един въпрос от уточнение. След Ньойския договор има разцвет на националистически организации. Може да кажете с няколко думи само с какво българските национални легиони се отличават от останалите и каква е горе-долу, така да кажем, обхвата на легионите в обществото? Ще ви кажа. Като продукт на обществените отношения в епохата между две войни, младежката организация в нейната програмна същност на Съюза на българските на младежките национални легиони включваше авторитарния принцип, водачески принцип. Забележете, ако веднага ще дам пример с европейските народи. По това време, след като свърши Първата световна война, в Европа, може да се каже, не настъпи истински мир. Не случайно един от водачите на Франция, победителката Франция, характеризира състоянието на европейските народи и специално на бившите врагове, като каза: гарантирах на Франция 20 години примирие. И действително от 18-та, 19-та се сключва Версайската мирна система, до 39-та, когато избухва, точно 20 години той се оказа пророк на това. И зато и последва точно войната, която продължи 5 години, 6 години фактически почти, продължи Втората световна война. Така че и легионерската организация имаше в основата си водаческия принцип. Аз само ще ви изброя страните и следете ги. Португалия, Салазар, диктатор. Франция, Испания, генерал Франко. Да, също диктатор, но спаси Испания да не участва във Втората световна война. В Франция не, победителка. В Италия Мусолини. В Германия Хитлер. В Унгария Хорти. В Полша този маршал ето това не бега името. Маршал Пилсудски. В Турция Ататюрк. В Гърция Невизензелос, той беше предшественика Метаксас. Това са се... Така че водаческия принцип, вие виждате, че даже сега в тържествуващата вече като следностна система политическа демокрацията, в тази система виждате как силни се оказват страните, в които има силни държавници. И това не е случайно. И за това не може да се вменя в някаква вина на младежите, че те също са сметали водаческия принцип. Но вижте как си устройват младежите структурата на ръководството. Формират съюзен съд, който стои над водача. Това е принцип на демократизма. В най-хубавата му форма. Диктатор, не диктатор, разбира се, никога не са... Няма... Тя не е партия, никога не участва в региона като партия в избори. Верно, че след 1934 година вече
цар Борис се възползвал промената, която беха направили 19-майците и въведе един контролиран от него. То не може да се каже диктатура, защото монархията. Служебни правителства се налагаше, се назначаваше и такива, даже в най-обикновени общински избори се проявяваше демократизма. В легионерската организация, за разлика от всичките други горе изброени от мене, преди изброените от мене, Съюзният съд, на който моя баща беше най-стария легионер, убиха го комунистите след 9 септември. Той имаше чудесно слово. И той беше председател на Върховния съюзен съд. И той беше, по едно време беше даден, беше предизвикан съд, също Иван Дочев, който беше главен водач. Но аз ще ви кажа нещо веднага, добре, че се подсъдих от въпроса, който ще да пропусна, а заслужава да го кажа, защото той е една от причините за санкциите на Тима, които беха наложени. В това отношение именно водачът беше същевременно избираема длъжност. Във всички подобни режими, където силните хора се налагаха като, да не кажа като диктатор. Защото даже Римската република при заплаха, Римската република преди 2400 години, когато при заплаха се избираше диктатор, на който се предаваше цялата власт и разбира се в срок. След като мине опасността, отново се възстановява Сената с неговите функции и прочее. Но тази форма, тя е просто наложителна, когато обществото гние, когато разрушителните тенденции и стремежите на противниците на обществения мир и даже и на външния мир, даже когато те взимат връх. В такива случаи съхранението на нацията извиква нуждата от водач. А този водач именно в легионерската организация водачите бяха избираеми. Избираха си и хората, които членуваха в това. Няма такова нещо в другите. И заради това мога в сравнение с другите националистически организации ще приведа двете. Едната държавната, която създадоха бранните. Тя беше хубава организация. Тя беше нещо като по-българена такава форма на нещо като скаутска. Повече гимнастика, повече туризъм, повече лагерен живот. В този смисъл възпитание също в национален план за дълга към отечеството. Бранническата организация беше това. Да, имаше нужда от съперничество с легионерите. Ратническата организация се направи от масоните в България. Няма да изобличавам имена, защото някои от тия имена платиха си с живота или с съдбата. А ратническата организация се направи, за да се отслаби легиона. Забележете, че колкото и да е странно, но царя, като трябва да знаете, че легионерската организация беше първата, която се обяви решително срещу плана на левицата в офицерския съюз, която проведе преврата на 19 май, се готвеше да присъедини България към Югославия и то под егидата на Карагеоргиевич. И това, което направи десницата в ВМРО под водачеството на Иван Михайлов, който изпрати най-верния си човек и най-саможертвователния Владо Черноземски, и харватите устроиха и екзекутираха в Марсилия краля на Югославия Александър II. Но тук веднага аз искам да ви кажа нещо с схвастиката, тъй като една от проявите на Левски, за която бе наказан,
на публиката на Невски беше, че е разпространявала знаците на свастиката, това е пречупения кръст. Кой знае по какви съображения, никъде не го пише това нещо в своя основен труд, Майн Кампф, т.е. моята борба, Адолф Хитлер, когато основава своята национал-социалистическа партия. Тя се нарича Немска работническа национал-социалистическа партия. Забележете, работническа и социалистическа. Такава е. Но той никъде не казва защо избира тази емблема. Какво представлява свастиката? Това е кръст, на който краищата са пречупени под прав ъгъл и по този начин образуват една фигура, която има даже на немалко от останките на развалините в Плиска и Преслав при строежите на дворците и църквите в престолнените на Първото българско царство. Тези знаци има. Освен това, свастиката съществува в скални надписи в Монголия и не знам къде другаде в сибирската част на тези конни народи, които тогава са действали на север от китайската централна империя, както тя сама се нарича, и заради които народи, които са взимали, главно жени са взимали, пък и друга плячка, каквато падне, са построили няколко хиляди километровата велика китайска стена. Но свастиката, като емблема на национал-социализма, в тези първи години след Първата световна война, беше схващана, включително от легионерските среди, това моля да обърнете внимание на това, което сега ще ви кажа, беше схващана като пречупване на кръста, на който са разпънати победените народи. Това са Германия, Австрия, Унгария, България. Турция води една друга война, която е победоносна срещу гърците. Те мислиха, че стават много велики. И загубиха тази война и загубиха всичките си поселения, изгониха ги от Мала Азия и те дойдоха, изгониха българите от южната част на югозападната част на Македония и от западната част на Тракия. И настаниха там бежанците от Анадола. Гръцки големи поселения. Но свастиката като пречупване на кръста, на който са оковани на тези победените народи, беше възприета от национализма в Германия в лицето на Хитлеровата партия, в Унгария от поддръжниците на адмирал Хорти, които справиха с комунистическата революция на Бела кум. Там беха вземали комунистици и беха почнали да откървала разправа с противниците си. И в Австрия. Обаче в 1934 година, когато водачът на легионерската организация, стоеше този знак върху лъвчето, стилизирания лъв, върху лъвчето, което тук е изобразено, само че на не е много ясно. Долу има едно кръгче и в това кръгче се поставяше този пречупен кръст. До 1934 година. В 1934 година генерал Жеков, който беше поканен от Хитлер на среща, покани със себе си Иван Дочев като водач на легионите. И не случайно генерал Жеков беше последният водач до 9 септември на легионерската организация. Генерал Жеков покани на тази среща Иван Дочев, за да го представи на Хитлер. И в срещата си с Хитлер, защото това е, ще ви го кажа, аз сметам, че една от грешките на хората, които беха противници на прогерманския курс на България, беше, че те не преведоха на български Майн Кампф. Единствената, като изключим речите на Хитлер, които беха образец на пламенно слово ораторско, тази единствена книга, там е казано дословно. Казвам ви го, просто го знам на Исус. Имах
там един от големите водачи на телевизията напитаха, и аз съм казал, да ми го даде пълна разпечатка. Хитлер каза, преди още години преди да дойде в последните години, той го пише това нещо в затвора, където заради един прибързан бунт, който прави в Мюнхен, който е подаден от тогавашната власт в Германия, и той се озовава в затвора, където пише Майн Кампф. И пише, в последните години към нашата партия проявяват интерес от тъй наречените победени, угнетени и унеправдани народи. Нищо по-погрешно не би било за Германия да свързва съдбата си с съдбата на тези народи. Факта, че те са в това състояние, показва, че те расово, това е расизма, че те расово стоят по-долу от тези народи, под които стоят над тях. И когато Иван Дочев, там той се запознава с това нещо, защото това стои в верното и в програмата на Адолф Хитлер. Той държи само с Англия да постигне споразумение. Никаква съдба на никакъв друг европейски народ не го интересува. И в това отношение аз тогава в интервюто, което ми се зададе от Коритаров, на времето, още в първите години и месеци след промяната на 10 ноември, след тогава аз му казах, ако в България този текст беше станал известен, много от симпатиите щеха да се изпарят и ако не. Защото точно нашия народ разчиташе на Германия като на една страна, която единствена, тя не можеше да не стане пак велика сила, единствена беше приела ревизия на Версайската система на договорите. Това беше заложено в основата на Хитлеровата програма. И в това отношение симпатиите на българите и на българския национализъм бяха насочени в полза на Германия. Но когато Иван Дочев се върнал от срещата си с Хитлер, на Висшия водачески съвет, предложи и се прие единодушно, той мотивира да се заличи повече пречупения кръст да се махне от организационните издания и да се замести с тогава Сатури България с черните траурни полета на останалите поробени земи. Но понеже това на една малка значка и на една малък знак беше много мъчно да се прави така детайлно да се разпредели, зато и в последствие имаше такова едно решение, предложено, просто светкавицата като нещо, което прочиства въздуха. Това е една от ролите на озоносферата, се дължи главно на действието на светкавиците, които превръщат кислорода в озон. От 3. Но това е химия. Това не е в момента интересно. Аз искам само да ви кажа как се раздели с хвастиката, се раздели легионерската организация. И заради това анахронизъм е, драги приятели, и кажете го на тези хора, които са си позволили, без да знаят какво е с вас. Тя е всъщност един физически уред. Това е сегнеровото колело. Пречупения кръст като тръба, пречупена с един източник, отдето влиза вода, под налягането на водата се привежда в движение по закона, втория динамичен закон на динамиката, вселенски закон, който казва, всеко действие предизвиква обратно насочено равнодействие. Това е именно обратно насоченото действието, изтичането на водата от пречупения, края на пречупения, на затворената част отзад, предизвиква налягане и се върти колелото. Това е един физически уред. Няма нищо общо със съвременността и е пълен анахронизъм да се извежда сега особено, когато все пак международно е осъден хитлеризма като една система, която е упражнявала една недопустима крайност в
в своята омраза към враговете на Германия. Но това е също друга тема. Разграничете се от това и посъветвайте вашите приятели да не постъпват съвършено ненужно предизвикана една такава изобличителна атака, която беше проведена и която се изрази в край на краищата с една глоба, нали глоба наложиха? 35 000 лева. Защо тия 35 000 лева да не отиде да се помогнат някои от по-малките клубове, които изнемогват, не могат да задържат и що бъде? Господин Марков, може ли да ви попитам, понеже представлява интерес за аудиторията, вашите лични впечатления от генерал Луков, ако може с две думи да кажете, понеже сте го срещал лично и баща ви е бил добър приятел с него? Генерал Луков беше личен приятел на моя баща. В легионерската организация, в втората половина на 30-те години, възникна едно разделение. Разделението настъпи главно поради някои, както се оказаха неверни, несъществени обвинения към главния водач. Някои казаха, че той е бил получил субсидия от Хитлер, за да укрепи легионерската организация. И това беше едно от обвиненията, които съм. Аз съм работил над легионерството на тази книга 3 месеца в Министерство на отбраната, бех депутат по това време и ми беше дадена не от след 9 септември, но до 9 септември ми даваше, те беха 32 папки с 250 до 300 страници вътре. Всичко, което беше издание на легионерската организация, беше на най-ефтина хартия. Даже на Врачанския, струва ми се, легион, където имаше някои доста борбени статии, даже там на бакалска хартия бяха печатани издания. Легионерската организация имаше едно единствено, аз съжалявам, че не вземах при една евентуална среща някога, пак ако се осъществи, ще ви покажа това, което издаваше легион, изперих на плевенските мъжка и девически гимназии. Това беше неповторимо списание и до днес. Златоструй. Това е названието на Симеоновия, на цар Симеон първи сборник, който след е откраднат и издаден като Светославов сборник на този завоевателът на България, един от душманите на България, руският киевски княз. Но това, което това движеше в легионерската организация при това разделяне, беше, разбира се, и на някои амбиции на малко по-млади от Дочев хора, които си въобразяваха, че могат да дадат. Бъдещето показа, че Дочев действително, не само моя баща, когато се върна от заседание на Висшия съюзен съд, каза едно към едно. Нито едно от обвиненията срещу Иван Дочев не се оправдаха. Но така или иначе той напусна, защото той все пак трябваше да живее. Той вече беше никакви ресурси, нямаше тази организация, за да може да се поддържа. И той постъпи, и той беше на 40-та година, той беше назначен за кмет на Силистра. И забележете едно просто куриозно събитие. Иван Дочев, който не навърши 100 години само заради това, че само 6 месеца му трябваше и ние готвихме едно голямо честване да направим на него по случай 100 годишнината му. Тук на тази книга, тук отпред, това е моята реч при погребението на Иван Дочев в Шумен. Това служи тук като емблема на моята книга. Той прие и той стана, беше обявен не в края, малко преди 9 септември, когато напусна кметството,
беше обявен за почетен гражданин на Силистра. Стана 9 септември, Иван Дочев получи 2 смъртни присъди, въпреки че никога не е упражнявал власт в България. 2 смъртни присъди от народните съдилища на България. Разбира се, той беше успел да замине. Неговия брат беше погубен по най-жесток начин, майор от артилерията, Дочко Дочев. Иван Дочев създаде зад граница, създаде Българския национален фронт, който стана обединител на всички представителни национални емиграции от поробените от Московската империя народи. 7 години Иван Дочев в Америка беше лидер, водач, председател на Съюза на тези поробени от комунизма народи. А за да отиде за да бъде допуснат до гражданство в Съединените щати, той трябваше да води един процес, тъй като беше обвинен в антисемитизъм. И Иван Дочев спечели процеса със свидетелството на български граждани вече в Израел, в своето възстановено отечество, които свидетелства, че никакъв антисемитизъм няма в легионерската организация, която е оглавявана от Иван Дочев. Той спечели това дело, тогава му дадоха достъп и той оглави Българския национален фронт. Българската хилава демокрация изпрати 100-годишният водач на националните региони с 2 смъртни присъди и нито президента Петър Стоянов, нито да не говорим за Желю Желев или за Първанов, не намериха сили да отминат тия. А Силистра запази почетното му гражданство през целия 45 годишен период на комунистическия гнев. Куриози на българската демокрация. Като без да прецените моите думи, които сега ще ви кажа, като последица от това, което ви споделих, за демокрацията въобще, са думите на Лорд Байрон. Знаете, че Лорд Байрон е най-великият английски поет. Поет. Драматург е, разбира се, Шекспир. Той отива и там загубва и живота си. Да участва, да вложи своя авторитет за гръцкото освободително движение, което наистина накрая се увенчава с възстановяване на гръцка държава. Но от контакта си с тези гръцки лидери той е до такава степен отвратен, че изразява една присъда на демокрацията, като казва, точно, цитирам дума по дума, всяка власт е насилническа за осъждане. Не може труднодяче да бъде власт, насилие над хората. Но от всички най-лоша е демокрацията, защото тя неизбежно се изражда в диктатура на негодяйки. Вие сте свидетели на такъв процес в нашата страна, в която падналите от власт, но не загубили властта, духовна, медийна, материална, финансова власт, изцяло в ръцете на комунистите, за точно това се стремят да оправдаят тази присъда на Лорд Байрон в диктатура на негодяите. Не допущайте да стане това, млади български родолюбци. Аз имам един въпрос. Въпрос, моля, пак. Само моля така, за да може да ви чуе. Първо искам да кажа, вие го казахте, но отново да го подчертая, за да стане ясно, защото ние не сме на нашите години свидетели на такава организация, че легионерите са били надпартийна организация,
която освен това обхващала всички слоеве на обществото, както бедни, така и богати. Всичките са били обединени от тази идея за България. Именно младежта в това отношение напълно е права вашата приятелка и моя приятелка смятам, не? Защото това, което тук аз съм го изразил с изречението, което го прочете малко по-бавно трябваше, за да стигне до съзнанието ви. Грижа, национализма е грижа за всички. Вие разбирате, че това е грижа. Ако някога ви се отдаде случай да ръководите по един или друг начин с една или друга длъжност, ви, разбира се, трябва да имате грижа и за комунистите. Те са също членове на това. 1 милион души бяха членове на тая партия. Верно, че почти всички бяха, като изключим тези, които потомствено бяха програмирани да бъдат там, тези бяха стигнали какво ще трябва да бъде при демокрацията. Да бъдат унищожени? Не може да бъде това нещо. Грижа и за тях, разбира се. И в това отношение ние превъзхождаме своите противници. В това отношение национализма стои като една повеля за общността, ама който не му отърва, нека си отива. Само, че вие виждате, че 3 поколения, които раснаха в страната ни, в обстановка на момента, те очакваха само да се открият границите и тръгнаха. Те не обичаха. Те беха вече почнали да мислят за отечеството си като за вражеска територия. И в това отношение, аз утре ще го кажа там в Народното събрание в влака, който бих в Пловдив, за да присъства на представянето на книгата на една също бореща се жена, Надежда Любенова, която издаде книга сега и ще бъде представена в края на май в военния клуб. Надежда Любенова, книгата ѝ се нарича "Гнет и стоицизъм". Във влака с брат ми пътуваме за Пловдив и по едно време и се приближава един човек, седна до мен и каза: "Господин Марков, вие нали сте Дянко Марков?" Викам: "Да, аз съм. А вие кой сте?" "Ами аз бях над Владо Абаджиев", той беше един от хората, които народен представител от форума, беше и даже беше доайен на 37-то Народно събрание и той произнесе встъпителната реч. И каза: "Вие знаете ли, аз по чудо не влезнах с вас, ама аз влезнах по друг начин. Ще ви го разкажа." И той ми разказа следното. В 1948 година, когато се нанесе по заповед на Коминтерна унищожителния удар срещу легионерските останки на организацията с процеса Втори легионерски център, изцяло е представен в тази най-подробно този процес. Аз казвам, по това време избегнах ареста, защото аз бех тръгнал да мина границата на Турция, с Турция и да отида на свобода. И той тръгва, действително от Варна, той иначе бил много добър пловец, и гледа така, тук, там, тук, и малко като бродяга, като дрипо нещо, да се довере до Резово. Резово е на Резовската река, най-южната част на българската граница с Турция. Там е устието на река Резовска в Черно море. Отсреща реката е 6-7 метра, не повече широка. И там са постовите разположени. Но той дебне от страна, той знае, че там постовите сътрудничат си и не допущат. Той няма никакъв познат в Турция. И затова аз реших, през нощта ще се добера с кришом до реката и ще мина по-в горна част, където не са вече тия постове. Действително той преплува, може би, цял километър, и за да избегне и тези чисто там полоси, заредени с мини, които 100 на 100 унищожават този, който ще се опита да мине през тях. Той обаче по реката и излиза вече на българския брег. Отново на българския да реши, за да мине отсреща към свободата.
И този човек вече на 87-8 години, само една бе по-млад от мен, той ми каза, изведнъж аз си дадох сметка, че аз оставам за себе си родина и че аз вече никога няма да имам родина. И аз почнах да ридая и да плача. И така, че само 5 метра ще преплувам и ще получа свободата, за да загубя за винаги до края на живота си родината. Това е националиста, който да... И аз не можах да пожертвам родината за свободата. Тук има, аз ще видя дали ще мога да свържа нещата така, защото не издържам вече на много по-дълго време, защото аз веднага ще го съпоставя как тая формула на големият революционер и поет унгарски Шандор Петьов. Шандор е унгарското име на Александър. Шандор Петьов и казва: за любовта бих жертвал всичко. За свободата ще пожертвам и любовта. И тук този човек в неговия разказ просто беше за свободата, вече за свободата, за родината бих пожертвал всичко. За свободата не мога да пожертвам родината. Ще бъда. Макар че хора имаше, които отиваха емигранти, за да продължат борбата за свобода на родината ни. И точно това ще бъде, което ще подчертая в беседата си, ако дай Боже, утре всичко е наред. Тук бих искала да прочета нещо от Веруюто на легионерите. Да, прочети го. Може ли? Не цялото, част от него, защото то звучи много актуално и днес. Милиони българи влачат днес веригата на робството. Свободна България има гладни и унеправдани, които от ранна утрин до късна вечер поред земята удрят чука или скитат без работа, а немотията изражда семействата им. Партизаните, от комунистите до най-десните, разделят народа на враждуващи лагери и го обезсилват. Международни тайни и явни сили разколебават националния им дух и подготвят окончателното ни робство. Срещу всички, които създават и търпят несправедливите и позорни отношения между българите и проиграват бъдещето на нацията ни, ние въстанахме, за да отпочнем борба срещу стария партиен свят и срещу корупцията, срещу чужденците и българските чорбаджии, които живеят върху плещите на българското селячество, еснавство и работничество, в името на гражданския мир, в името на социалната справедливост за всички, които градят материалната ни и духовна култура, в името на националното, политическо, стопанско и културно освобождаване на българския народ, в името на историческия ни национален идеал. Да укрепим вярата във водачите ни, да кръстим себе си в борбата и да призовем всички честни българи, за да бъде и пребъде легионното дело и българския народ, обединен под скиптъра на българските царе, да достигне социалното си и стопанско благоденствие, а България на българите да се изправи в утрешния ден възродена, единна и могъща. Боже, помогни ни! Аз малко не съм добър оратор. Много хубаво прочели. И тук искам да ви покажа едно уникално нещо, за което доскоро не знаех, но го намерих в биографията на Панчо Владигеров и неговия брат. Първият концерт, който правят в България, е организиран от Съюза на националните легиони в България. А знаете, че братя Владигерови имат майка еврейка. Да. И тук къде отива тезата, че те са антисемити? Тук още нещо ще ви кажа. Неговия племенник, подпоручик от Шумен, той е осъден на смърт също от майка еврейка.
Той е осъден на смърт от Народния съд и действително Панчо Владигеров успева, когато разбира, да вземе от регентите тогава вече, които са след, да вземе помилване и да бъде изпратено в Шумен, обаче те го убиват, а тук говоря, името го има, тук да го имаш този, който се казва. Това в този името, но за Панчо Владигеров има още нещо, което ще ви кажа. Те тогава, двамата братя, цар Фердинанд ги изпраща, той оценява техните способности, защото цар Фердинанд, наред с някои неща, за които се осъжда и приноси проклятие, той има и заслуги за европейския облик на България, за което придобива. Той ги изпраща и те двамата завършват, като Панчо Владигеров става най-пережитият и донес ненадминат български композитор, творец на музикалното творчество. Тук сега в този салон, да кажа две думи и за него. Вардарската рапсодия, тя е, знаете ли какво посвещение? В 24-та година на миналия век е първото изпълнение за цигулка и пиано. Цигулката свири Лулу Владигеров, Любен е той, а на пианото е Панчо Владигеров и тук в този концерт също го изпълнява. Тя пише: Der kämpfende bulgarische Jugend in Macedonien gewidmet, посветена на борещата се българска младеж в Македония. Това на скопските подсиротгатели трябва да са натрива носа с това, което остава. Рапсодия Вардар. Неговия син, за съжаление, който беше също лансиран при комунистите, също талантлив и композитор и диригент беше, и съм бил на него и в на един от концертите му казва: защо не кажеш на кого е посветена? Марков, остави. С това неща не трябва да са. Тук еврейското малко си казва, макар че сега да ни приписваме всичко лошо, което става по света, и нека не влизаме в такава роля, защото напротив, ние трябва да използваме на престижа, който евреите като победители на Хитлерова Германия. Те са победителите в тази война. Като победители, те имат влияние в целия свят и заради това нека са малко да брандисат от своята злоба към тези национални движения, защото национална България и в лицето на държавния глава цар Борис, без подписа, без съгласието на цар Борис, щеха да си заминат най-малко 20 000 души, щеха да заминат за източните лагери. Аз имам един въпрос, да върна всъщност въпроса за генерал Луков. Дали днес той е разбран като идеи, като борба? Не. Ние сме свидетели на тези маршове, които се правят. Луков марш. Кажете ни малко повече за него. Изморихме го, господин Дянков. Последен въпрос ми беше. Генерал, ще ви кажа, защото трябва да кажат някои неща, които няма да се харесват на хората, но аз не държа да се харесват. Генерал Луков първо, трябва пак да върна топката още по-далеч. Той принадлежи, аз я нарекох великолепната петорка. Това са 5 души български капитани в Първата световна война, които са преценени от командването и от цар Фердинанд като най-надежни и перспективни за бъдещето. И тия 5 души са изпратени на Западния фронт. На Западния фронт са изпратени, за да печелят там, където истинската война кипи. Да могат оттам опита да го принесат в българската войска. И 5 са артилеристи. Това са капитан Луков,
капитан, знаете, загива под куршумите на Буруджиев, бащата на тая сега, де се подвизава като голем културтрегер, убиецът на генерал Луков, и Виолета Якова, която не успева да го продижи, тя се разтреперва, а той силен и устоява на два куршума. Още 3 му забива Буруджиев. Тук мисълта ми отиде некъде да. Петорка. Да, изпорявайки. Генерал Луков, Христо Луков. Иван Багрянов, който се наема да преведе България, след като е убит и Луков, и цар Борис. Той е последният и заплати с живота си този опит. Той се помъчи да изпревари или да настигне времето, което беше. Първан Драганов, министърът на външните работи в правителството на Иван Драганов. Съвипускник на моя Вичо, ще кажем. Нали? Генерал Михов, регентът, който също плаща и който, когато го подканят преди 9 септември, идва при него един от съзаклятниците преди той срещу царя, Кирил Станчев, и казва: предайте властта на Отечествения фронт, иначе ще я вземем със силата, но ще бъде лошо за вас. И той пише в последната страници, генерал Михов, на дневника си: ще заплатим с живота си, но няма да укървавим своя народ. Това е българския офицер. Зато и Луков падна под куршумите на терористите, защото той се нае да изведе България в неутрална позиция. И именно като приятел на Германия смяташе, че ще го постигне. Защото германския план за война срещу империята на злото, болшевишката, не включваше война на Балканите. Тази Германия и беше достатъчно да има приятелски страни тук и да няма грижата за европейския юрист. И петият е братът на майка ми, доктор Дечко Караджов. Единственият, който, знаете ли и защо ще ви кажа, който не свърши живота си по насилствен начин, както те беха. Луков от терористичната двойка, а другите от присъдите на Народния съд са разстреляни. Моя Вучо само изселен, защото на него той не беше получил никаква административна, министерска или друга длъжност, макар че беше най-опитният български дипломат, но на него беше възложено да изготви защитната теза на българската държава, когато и при каквито обстоятелства да дойде мирът. И с това беше ангажиран моя Вучо, когато стана катастрофата на 9 септември. В това отношение за Луков ще ви кажа. Луков, наред с тази, тук снимка, друго, не може всичко да се каже и да се покаже. Той се прочува също, след като се връщат от тази командировка в Германия, наградени и 5-мата с германски железен кръст за храброст. Вече настъпва катастрофата на Доброполе, нахлуването на вече съюзните сили в Македония и той се позволява да отбранява Деве-Баир срещу настъпващата сръбска дивизия. Като сам с помощта на един овчар, който му обслужва 4-те оръдия и засипва с снаряди настъпващите и командващия сръбските части, смята, че има силни части на това, Деве-Баир е стръмът и зато изпира настъплението. По този начин това, което била задача на тази дивизия, да заеме Кюстендил и Кюстендилската част на България да бъде присъединена към ново разширяващата се сръбска държава. Но това, което създаде още като подполковник, когато българската армия е напълно усъкатена, обезкървена,
натоварена с туй. Забранено е да има полкове, забранено е да има дивизии, забранена е цялата структура, да има авиация бойна, да има бойна флота и тъй нататък. Генерал Луков създава, изправя доктрината на ножа. Всички български младежи се обучаваха на бой с нож и доктрината, защитната доктрина, спиращата доктрина военна на българската държава по това време беше: всеки враг ще знае, че ще срещне българските ножове, а ножът на българинът е страшен. И в това отношение той заслужава поклон за това, че успя да изправи самочувствието на най-напред на казармата като институт за национално възпитание. Но когато бе повикан от царя и назначен вече в края на 35-та, началото на 36-та година, той се зае с тайно превъоръжаване на българската армия. Първо, в пълна тайна се възстановиха полково-дивизионната структура на войската. Доставиха се първите малки танкове. Достави се моторизирана артилерия. И всичко това успе да постигне като военен министър генерал Луков, без да го усетят, и покани чуждите военни аташета в 1937 година на маневрите, които обяви в зоната на старите престолнини на българската първа държава, Лиска, Преслав, Мадаре. Там беха смаяни чуждите аташета. Как е възможно да се постигне там? А момчета, които беха от порода на Добруджа, минаваха границата, идваха и се радваха на тези маневри, защото виждаха, че тук отново има българска армия и че свободата на Добруджа ще дойде пак. Това обаче засече цар Борис. И той използва един конфликт в правителството, което тогава управляваше България, между вътрешния министър и между военния министър, съобразно бюджетите и други положения и привилегии и преимущества на служителите в едната или в другата силови системи, войската и полицията, вътрешните. И Луков разбира, че царя го вика на аудиенция и разбира, че сигурно ще поиска оставката му. Макар че точно в този момент той просто стана олицетворение на възстановената войнска мощ на Отечеството. Той си написва оставката и си я слага в джоб. Това лично свидетелство, тук го пише, пред моя баща. Защото в този конфликт имал един предшестващ разговор и как да пожертвам тебе или министъра на вътрешните работи? Аз не мога да назнача, тебе не мога да пожертвам, но не мога да назнача на местото на Кръстовски друг. Тогава Луков му казва: аз имам кой. Казва името на моя баща за министър на вътрешните работи. Не, това няма да стане. И така или иначе той знае за Луков какво е и отива с оставката си. И вече кълна се, това всичко, дословно думите на Луков пред баща ми. На прага на двореца царят посреща своя военен министър с дигнати в руци ръце. Ти мене ще ме засенчваш! Генерал му казва: ще ви отговоря, когато се успокоите, Ваше Величество. Но Величеството не се успокоява, той продължава. Генерала изважда, поставя на масата оставката си, отдава чест и напуща дворец. Това е последната среща за Луков. Той се готви. Не мога да го възстановя. Който иска, нека полюбопитства в тази книга, ще намери точно описано как аз тълкувам, как се готви да направи наистина извеждане на България от съюза с Германия,
като убеди германците в ползата, именно като приятел на Германия, да постигне този резултат и как след като ако се провали, да излезе, че царят ни причом. А ако не се провали, ако успее, да отново да се даде оставката, да водете страната към мир и благополучие, Ваше Величество. Това е офицера, който пое и да осъществи обединението на двете крила на легионерската организация. Това е офицера, който се готвише да изведе България от Съюза. Една година преди дойде, още на Дон беше Червената армия. Далеч, далеч. И никакво идване на Червена армия нямаше да има в България. И България нямаше да търпи полувековния комунистически гнет, който съсипа институциите на национално възпитание и който превърна България в една колония на империята на злото. Това е, аз мога още да го благодарим. Господин Дянков, защото много го измъчихме 2 часа. Може би ще направим още веднъж едно такова, ако има интерес, защото има много неща, които той може да ни разкаже и то, които са най-близки. Може и тук беше поискали за Списаревски да кажат, живот и здраве, ако живея до 20 декември, когато се навършват 40, точно 70 години от саможертвения таран, който прави Димитър Списаревски. И може би тогава, ако пак съществува вашата стая, пожелавам ви да съществува. И пак така, даже в момента сега, ще отивате на избори. Избирайте каквото. Само не трябва да се допуща комунистите да дойдат отново заедно с турците. Виждате ги тези хора. Тези хора са всичките по един или друг начин принчени в плеца на Коминтерна, който никога не е прекратил съществуването си, да го знаете. Тук го да ви благодаря. В лицето на младата ми приятелка целувам и бащински всички. И на добър час.